Благодаря. Здравей, Зенеп. Аз ще те изчакам тук. Тук? Нямам работа в сервиза. Другите ще се справят. Може да ме запознаеш с приятелите си. Всъщност, нямаш други приятели, освен и мене, а? Не покани никого на сватбата. Моля, Ало, майсторе, Джилиел дойде, пита за теб. Каза, че е говорил с баща си. Искаше да ти предам поздрави. каза ли друго? Не, попита за теб. Остави, дошъл е да се заяжда. Добре, идвам. Когато изпитът мине, се обади. Къде отиваш? Мейди, както аз, така и ти ми дължиш обяснение. Къде отиваш? Кой се обади? Джелиал е ходил в сервиза. Кибрица е притеснила и изплашил ги е. Нищо няма да му направиш, нали? Да не живеем в джунгла, госпожо адвокат. Кога ще приключи изпитът? Към 4 или в 5. Добре, обади ми се. Успех. Благодаря. Айде. Безконтактна ли е? Да. Как си, Зенеп? Добре, а ти? Добре. Отказана е. Как така? Добре, ще платя в брой. Не, аз ще платя. Не, няма нужда, ще платя. Зенеп, няма проблем, моля те. Какво е станало? Не разбирам. Зенеп, какво е това за Бога? Фарук май е прекалил. Искаше да е автентично. Тоест, такъв е вкусът ти. Зенеп, опасна си. А какво ти е на лицето? Не е сериозно. Да поговорим ли? Добре. Дължа ти едно кафе. Спокойно, няма проблем. Фарук, какво правиш? Нали щяхме да говорим след изпита? Чуй ме. Връзката ни приключи, Фарук. Майка ти ми обясни. Ще анулираме този брак. Веднага. Ти си ми всичко. Фарук, Не мога да живея без теб. Моля те, не ни го причинявай. Фарук, аз те излъгах. Излъгах те за родителите си. Това беше роля. Чуй ме. Ние сме различни. Казваш, че разбираш, но наистина не разбираш. Не разбираш нещастието ми и детството ми, Фарук. Ако ти не цениш себе си, аз те ценя. Защото знам, че и ти ме обичаш. Ако ти не ме обичаш, аз нямаше да съм в това положение. Аз не вярвам в несподелената любов. Ако има чувство, то е взаимно. И от двете страни е. Аз те видях в онази бяла рокля с онзи мъж, но не мога да се откажа, защото става дума за теб. Ти докосна дълбоко сърцето ми. И аз никога няма да се откажа от това. Ето, и теб те боли. Не се наказвай така. Не затваряй вратата към мен. Не плащай тази цена. Ако си паднала, ето, аз съм тук. Ще те вдигна. Добре, може би съм прекалил, сигурно съм те притиснал. Няма как да напуснеш този град. Тук е семейството ти. Тогава си дай няколко дни. Отиди и говори с онзи мъж. Кажи му, че искаш да се разведеш. Аз ще те предпазя от семейството ти. Затруднени са. След като те са твоите окови, аз ще те освободя, Зейнеп. аз ще те освободя, Зейнеп.
Колко е лесно да се каже. Сякаш няма нищо сериозно, а аз преувеличавам всичко. Какво можеше да реши вместо мен? Дали можеше да ме спаси от огризенията, които изпитвах към мама? Можеше ли да върне лъжите, които наговорих на хората? С присъствието си щеше ли да премахне чувството ми за самота? Как щеше да ме освободи? Дай го. Насам. Какво е това? Свещ? Браво на теб, умница. Добре. Дръж тук. Трябва да го държиш стабилно, докато го слагаш и го махаш. Ясно ли е? Иначе може да се спука. Добре, ще се справя. Добре, ще се справя. Ела тук, ела. Ела, дръж го стабилно. Хайде. Леко. Бавно, не бързай. Майсторе, Да. нали се ожени? Да. Един ден ще се откажеш ли от нас? Кака Зейнеп е страхотна, но... Ние още сме ти семейство, нали? В бъдеще ще имаш и деца. Ние вече пораснахме и не сме толкова сладки. Ти ще продължиш ли да ни обичаш? Ще те изям, маниче. Защо говориш така? Вие сте моите деца. Аз бих ли се отказал от вас? Да? Аз най-добре знам какво е човек да няма баща. Затова няма да оставя нито един от вас. Спокойно. Като остарея, кой ще ми прави супа, а? Ела тук. Сега и мен ще разплачеш. Милите ми, децата ми, няма да ви нараня. Изчезвай, ще ме разплачеш. Повече не мисли такива неща. Ще се ядосам. Чули? Да. Ще отидеш ли да вземеш кака Зейнеп? Веднага промени темата. Веднага. Хайде, действай. Ако я обичаш, иди я вземи. Госпожа Нармин е съсипана. Жената вдигна кръвно. Аз говорих с господин Екрем. Сега е по-добре. Тя много те обича, знаеш ли? Може би те обича повече от родната ти майка. Тази вечер говори с този мъж. Фарук, нали не мислиш, че този брак е детска игра? Това е много важна крачка за хората, които живеят там. Майка му е много възрастна. Скоро претърпя инфаркт. За хората от нашия квартал това е въпрос на чест. И за мен е въпрос на чест. Само защото съм търпелив, не си мисли, че съм слаб. Този тип ще си плати. Обещавам ти.
а майка му ще преживее и по-лоши неща. Добре. Добре, ако сега е рано, утре говори с него. Но реши някак този проблем. Иначе аз ще... Гледах къде стъпвам. Свикнах. Но никога не съм сънувала този дом. Човек често сънува дома си. Един глас ми нашепваше, че един ден ще се върна тук. Този простор, подреден двор, прекрасната къща, никога не се явиха в съня ми. Все сънувах как се качвам по едни стръмни стълби на едно непознато място, а краката ми се преплитат като ластик. И точно когато падам, майка на Ермин ме погалваше и аз отварях очи. Отново ли ще се събудя? Ела, Майко, мила дъще. Мила. толкова съжалявам. Много те нараних. Съжалявам. Не, няма проблем. Забрави. Забрави, мила. Онзи мъж стори ли ти нещо? Добре. Ела вътре да си поговорим. Извинете, вие сте приятелка на Зайнеп? Да, така е. Тя тръгна ли си? Отдавна излезе. Каза, че ще отиде при майка си. Добре, а ти кой си? Ако пита, какво да й кажа? Защо не си вземеш няколко половера за студя, дъще? Тези дрехи ме стигат. Майко, аз искам да ти върна това. Не. И без това картата е анулирана. Донесох и останалата сума. Много скоро ще върна и колата. Няма такова нещо. Баща ти каза всичко в момент на афект. Сигурна съм, че съжалява. И се измъчва. Не искам това да те наранява. Ти още си наша дъщеря. Може ли такова нещо? Не бих се разсърдила. Не бих се засегнала. Татко е постъпил правилно. Аз нямам нужда от вашите пари, а от вас. Вече поръснах. Скоро ще завърша. Благодарение на вас ще стана адвокат. Остави ме да стъпя на краката си. Нека да бъда една от независимите жени, за които си ми разказвала. Тоест, ти ще продължиш този брак, това ли ми казваш? Майко, аз загубих пътя си. Не знам как стана, не знам какво ще правя, но ще действам. Ще намеря пътя, обещавам. Но без да наранявам никого и да съсипвам живота на хората. Не си длъжна да мислиш за никого. Не те отгледах, за да се притесняваш за хорските приказки. Но не ме направихте и егоист. Така е. Аз ще се погрижа за другото. Добре, ако сега си тръгнеш, кога ще се върнеш? Помисли ли?
Ти най-добре ще ме разбереш. Знам. Докато бях невидима за другите, ти хвана ръката ми. Ти ми даде дом, стана моя майка, учител. Ти стана мой спътник. Но нещо в душата ми липсва. Въпреки твоята обич и грижите на татко Екрем, усещам огромна празнина в сърцето си. Не знам причината. Не знам коя съм, къде е мястото ми. Майко, аз все още търся дома си. Много съжалявам. Моля те, прости ми. До скоро, Зейнеп. Беше чудо, че майка Нермин ме взе. Все се страхувах някой да не ми отнеме този подарък. Станах най-доброто дете, най-успешното. Станах такава, каквато искаха, за да не се откажат от мен. За да не ми кажат да си вървя, за да не съжаляват, че са ме взели. А сега сама си тръгнах от този дом. И то без да се обърна назад. Дали се справих с най-големия си страх? Дали се отървах от товара? Или наистина вярвах, че не заслужавам нищо? Затова ли ги напуснах, преди те да го направят? Но знам само едно, бях изправена срещу страха си. Напълно сама. Какво правиш тук? Търсихте навсякъде. Добре, намери ме. Не съм свикнала да давам обяснение, особено ако не искам. Не искам! Не играй ролята на полицай. Ето, ти може би не си свободен човек, но аз съм. Разбрали? Не ме притискайте, стига! Добре. Добре. Вика и крещи и рога и излей си всичко. Но не тук. Хайде, ела. Ела с мен, моля те. Kader, ağlarını al gel boynuma dolan. Ver şu kağıtları bir de ben dağıtacağım. Kalbimi daha kaç yerinden kıracağım. Vurdu gelişine hayat hocam. Koptum gittim ben hepten. Güldüm dünya düşerken. Bir kez sevmiş bulundum ama yoksun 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 sen. Koptum gittim ben hepten. Son kez düştüm gözümden. Çekmiş gitmiş bulundum bana yoksun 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 sen.
Салих ще ни направи по един дюнер. Не съм гладна. Какво? Не съм гладна. Не яш тогава. Добре, но ще ме изчакаш тук. Здравей! Здравей! Как си, Салих? Добре, а ти? Добре, дай ми два. Веднага, имам готови. Дай ми и два, Ириана. Добре. Схванат съм. Хайде, момче, побързай. Веднага. Това ли е? Казваш ми, че съм като дете, а твоята постъпка? Вратата се отваря и отвътре. Знам. Виж, времето е страхотно. Исках да излезеш на въздух. Успях ли? Успях. Ти ли ще решаваш какво да правя, а? Жени. Защо тълкувате всяко нещо така? Човешко е, нали? Тоест, каза, гладна си и дойдохме. Благодаря ти, братко. Добър апетит. Хайде. Много съм изморена. При всеки мой опит все някой страда. Майка Нермин ме посрещна. Като ме видя, се зарадва. Защо всичко е толкова трудно? Непрекъснато съм в това положение. Защо не мога да се отплатя за обичта, за грижите, които хората ми даряват? Защо се чувствам длъжна? Не искам никой да ме обича, да се грижи за мен, да полага усилия. Не искам да се чувствам длъжна. Какво те засяга дали съм гладна, а? Кажи ми. Ти ли ще вземаш решения за живота ми? А и откъде знаеш, че обичам лук? Личи ти. Не ме заблуждавай. Ти обичаш и люто. Моля те, не мисли за мен. Стига. Добре, не се страхувай. Не съм толкова всеудаен. Разбира се, на теб ти влияе и майка ти. Знам го. Но трябва да мисля и за теб. Имам отговорности. Аз съм ти съпруг. Не е точно така. Бракът ни не е по любов. Но сме семейство, нали? Салих, направи още един. Не искам. Няма да ям. С това поведение ще изядеш и мен. Хайде да видим. Момчето ми, добре дошъл. Здравей, здравей, како?
Добре дошли. Как ми не изпитат? Добре, благодаря. Гладен си? Приготвили сме за хапане. Да не затрудняваме снахата. Не. Ние хапнахме, како? Зейнеп, кажи на родителите си, с сестрите ми и майка, всички да се съберем. Имаш предвид да слязат ли? Ще им кажа. Не. Не на тях, а на майка ти Нермин. Аз искам да поправя грешката си. Все пак толкова години са се грижили за теб. Обади им се, ще отидем на вечеря. Нека поканят и батко ти. Ще му се извиня. Ще им искам благословията. Разбира се, да отидем. Да отидем, дъще. Добре. Влез. По-добре ли си? Благодаря. Ако искаш да поговорим или имаш нужда от нещо, аз съм тук. Ако искаш да викаш, да крещиш, добре, давай. Викай. Но викай, докато си с мен. Твоя дом е тук. Не се чувствай беззащитна. Благодаря ти. Ако и ти имаш проблем, сподели ми. Тази вечер аз ще спя тук. Да не те боли кръстът. Не дей. Не, наистина, ще легна тук. Лека нощ. Подай ми и възглавницата. Благодаря. Говори ли с майка си? Аз звъннах, но не отговори. Утре пак ще се обадя да питам, удобно ли. Добре. Мехди, аз много ти благодаря, че се сети за това. Благодаря ти. Моля. Лелю, ти ли ми взе зарядното? Не го намирам. Провери при пералнята, там го сложих. Войчо, костюмът много ще ти отива. Како? Да? Ето. Майко, какво да облека до вечера? Сега си облечи униформата и не закъснявай за училище. Имаш си много дрехи, ще изберем. Джемиле, не я разочаровай. Нека облече това, което иска. Хайде, кажи на война ти, че трапезата е готова да дойде. Добре, бабо. Ще тръгвам. В колко ще отидем? До вечера. Ела да ти кажа нещо. И ти не повярва, че той е брат, нали? Знам, и аз не повярвах. Искаш да провериш дали Зейнеп казва истината или не.
Затова отиваме в дома на богаташите, а? Ела насам. Внимавай с ръбовете, како. Нали? Добро утро, Войно. Направихме закуската и те чакаме долу. Майко, отиди при Емине. Ще дойда, трябва да говорим. Аз излизам. Добре, и аз тръгвам. Зейнеп, вземи това. Не, Мехди, не. Не. Не искам. Стига. Знам, че върна всичките пари на майка си. Пък и не излиза и без пари. Добре, ще ги взема като заем. Скоро ще завърша, ще бъда на стаж и после започвам работа. И ще ти ги върна, Мехди. Добре. До вечера ще дойда да ви взема. Ако искаш, ми дай номера на майка ти, аз ще им се обадя. Аз ще се обадя. Нека питам дали е удобно. Добре, но искам да отидем. Добре. Добре. Дай ми доматите. Да ви е сладко. Добро утро, прекрасна трапеза. Заповядай, дъще. Не, трябва да изляза. Няма да закусвам. Добър апетит. Зейнеп, кога ще направиш закуската? Все пак не си на гости. Добър апетит. Дай ми сладкото. Зейнеп, какво стана? Какво стана? Добре ли си? Мехди иска да отиде в дома на майка Нермин, да се извини на Батко. Боже! Как може? Какво ще правим сега? Добре, ела седни. Еми не, вече съм притисната. Край. Как ще кажем истината на Мехди и на майка Нермин? Нали каза, че после ще го мислим? Къде? Мамо, къде? Какво ще правим? Стойте тук. Изчакайте ме. Моля ви. Мамо, не! Къде отиваш? Остави, аз седни да помислим. Хайде стига. Какво ще правим? Дай и нещо за пиене. Момент. Чакай. Не, нищо не искам. Не искам. Изпий го, после ще говорим. Младоженецът на годината. Какво е това? Банката ли си обрал? Не, приятел. Това са снимките от сватбата. Виж, не мога да спра да ги гледам. Много си отивате. Виж, Заповядай. Благодаря. Да ви е сладко. виж. Страхотни сте. Виж, виж. Не мога да спра да ги гледам. Много си отивате. Браво! Виж дали на някои от снимките Зейнеп е усмихната. Не, това няма значение. Тя е доволна. Тя каза не. Не. Искаше да отмени сватбата. Щеше да го направи. Приятел,
Ти каза да си тръгне. Тя не го направи. Остана. Това не е ли някаква надежда? Каква надежда? Няма надежда при любовта, а? Или я има, или не. Момент. Братле, ти се влюби в това момиче, в съпругата си и признаваш ли си, а? Каква любов? Не съм влюбен. Но ти се ожени за жената, която обичаш, предупреждавам те. Ти ще я обикнеш, нали? Ще си дадете шанс. Добре, няма да е толкова лесно. Вашата история започна странно, но дай възможност. Виж снимките и ги дай на собственика. На майка. О, все е тъжен. Все. Какво става? Защо си тук? Заради дъщеря ни. Ние казахме на Мехди, че Фарук е доведен брат на Зейнеп. Какво? Дойде в деня на сватбата изненадващо, затова не можахме да кажем истината. Мехди иска тази вечер да дойде тук. Да се извини за станалото на сватбата и да ви целуне ръка. Ти сериозно ли? Също така, понеже смята Фарук за батко на Зейнеп, иска да му се извини за постъпката. Шегуваш ли се? Моля ви, госпожо Нермин, заради Зейнеп, за нейното щастие, моля ви, трябва да ни помогнете. Отворете вратата си за последен път. Добре, ние се скарахме. Не го направихме, защото обичаме Зейнеп, нали? За Бога, умолявам ви, помогнете на Зейнеп за последен път. Не. Няма как да убедя Екрем. Няма да пусне тук тези хора. Няма да излъже за Фарук. Забрави, стига. Госпожо Нермин, казвам ви, че от това зависи брака й. Госпожо Нермин, моля ви, заради Зейнеп. Моля ви, госпожо. В какво не можеш да ме убедиш? Какво иска тази жена? Екрем, ще те помоля за нещо. Добре, може би, не знам, да говорим с Фарук. И какво ще му кажем? Мамо, къде беше досега? Ела. Аз ходих при госпожа Нермин. Какво? И какво й каза? Ако мислите за Зейнеп, ще помогнете за брака й. Мамо, какви ги вършиш? Да ще аз мисля за теб. Мамо, и без това ги поставихме в неудобно положение. Сега ще искаме да влязат в роля ли? Не мислиш трезво. Защото съм майка. Ако се налагаш, ще се правя на глупава. Ядосвай ми се колкото искаш и ме обвинявай. И госпожа Нермин разбра, че съм права. Преди малко ми се обади. До вечера ще отидете в дома им. А ти ще направиш това, което ти каже майка ти Нермин. За спокойствието на всички. Дъще, Мехди ще отиде, ще намери и Фарук. Ще разбере всичко от него. Това ли искаш?
Боже, и аз това търся. Стига, хайде. Да не отиваш на сватба. Майко, не познаваш тези хора. Следвам доста богати личности. И моля те, не ми се бъркай. Мила, все безполезни неща правиш. Прочети някоя книга. Ако ли не, някоя рецепта. Свърши нещо у дома. Лейло, Како? Какво? Какво? Тя ми е племеница. Хайде, момичета, не се бавете, ще закъснем. Хайде. Добре, майко. Браво, Зейнеп, браво. Докъде ли ще стигнеш? Нищо не заслужаваш, нищо. Влез. Готова ли си? Да, готова съм. Мисля да взема колата. Тък му ще я оставя там. Права си. Така е най-добре, нали? Готови ли сте? Тръгваме ли? Мила, подай. Да, майко. Госпожо Залиха, с колата на Мехди ли ще отидете? Майко. Нарича я майко, мила. Защо не си научила съпругата си? Ще й каже майко, когато го почувства. Како? Мехди е прав. Не искам да ми го казва, защото трябва, защото го чувства. Хайде, майко, хайде. Момент, ще ти дам обувките. Позволихте и да ви се качи на главата, ще я изпуснете от контрол. Предупреждавам ви. Спокойно, Како, спокойно. Хайде, тръгваме. Вземи си якето. Добре. Хайде. Хайде, дъще, хайде. Тръгнаха. Боже, помогни на момичето ми, дано Мехди не разбере. Този тип Екрем. Аз се страхувам от него. Чуй ме. Той иска да изгони Зейнеп, за да не получи наследство. Екрем е способен на всичко. На всичко. Не обвинявай, Акрем. Тази вечер заради теб не съм до дъщеря си. Ох, писна ми. А ти на къде така? Жено, всяка вечер до теб ли да седя? Ами да. Жено, каквото и да стане, все аз съм ти виновен. Стига вече, де. Отивам в кафенето. Ще изгледам един матч. Ще се видя с приятели. Стига вече, за Бога. Отиваш в кафенето, а? Да, точно така. А, точно там. Да, аз ти повярвах. Боже, защо си патя така? Писна ми. Лъже ме. Боже, помогни ми. Добре дошли. Добре заварили. Влизайте. Здравейте. Моля. Здравей, татко. Зейнеп. Извинявай, че те поставям в тази ситуация. Няма значение. Добре, че дойдохте. Няма ли да ни дадат чехли? Тук се влиза с обувки. Мила, да внеса мръсотията отвън ли? И вътре и навън все е мръсно. Остави. Заповядайте. Моля. Здравейте. Добре дошли. Добре заварили. Добре дошли. Здравейте. Аз да ви запозная. Татко Екрем, Мехди.
Извинете ни за сватбата. Всичко стана набързо. За това не се сетихме. Иначе и вие трябваше да присъствате на сватбата като нейно семейство. Цветя и бомбони се носят, когато се иска, момиче, а не след като сте го взели. Татко, Мехди няма вина. Баща е. Нека говори, нека излее душата си. Аз съм дошъл подготвен. Скъпи, Нека ви запозная. Госпожа Залиха е майката на Мехди. Приятно ми е. Госпожа Мюжгян и Джемиле са му сестри. приятно ми е. И на мен. Ясамин му е племенница. Имате невероятен дом, наистина. Всички книги ли сте прочели? Не, но Зейнеп ги е прочела. Повече от всеки друг тук мисля, че тя е едно много ерудирано момиче. Със сигурност. Точно по тази причина се ожених за Зейнеп. Заповядайте, не стойте прави. Да, благодаря. На здраве. Сипи ми още едно. Не искам. Вие сте добре? Да, а вие как сте? Благодаря и ние. Много благодаря, благодаря. С какво се занимавате? Имам сервис. Ремонтирам коли. Невероятно. Невероятно. Каква е причината за посещението? След сватбата стана нещо неприятно. Повярвайте, не исках да стане така, но по този повод искам да се извиня и да се запозная с вас. Вие сте се грижили за Зейнеп дълги години. Аз държа на тези неща. Така ли? За това ли е искал от Байрам, който не е направил нищо за нея? А и този брак не беше ли твърде прибързан? Прав сте, но не съм имал намерение да постъпя неуважително. Дори дойдох да поправя грешката си. Да я поправиш? Нермин, чуваш ли го? Как можеш да поправиш такова нещо? Прав сте, но трябва да ви помоля за извинение. А вие ще решите дали да приемете или не. Младежо, не се нуждаем от извинението ти. Ние получихме удар от момиче, което приемахме за своя дъщеря. Екрем, моля те. Моля ви, господин Екрем. Да, вие нямате нужда, но аз се чувствам длъжен. Все пак Зейнеп е ваша дъщеря и съм свидетел на това, колко страда. Браво. Имате отговор на всичко. За 2 дни ли станахте семейство? Бил свидетел. Синът ви няма ли да дойде?
Той пряко пострада от недоразумението, като сме тук да му се извиним. Фарук, той не живее тук. Има собствен дом, но разбира се, ще му предам. Така ли? Боже... Тоест, той се прояви като брат на Зейнеп. Като се опълчи на Мехди, ние се изненадахме. Що за брат е това? Деда беше тук, щяхме да се запознаем с него. Хайде, Нермин, кажи им. Фарук много държи на Зейнеп. Разбира се, станалото тогава е неприятно. Който и да е, не би искал нова среща. Нали е така?